Божидар Чергаров. Търсяте. Предговор. Благодаря на всички, които имат първата ми книга "Сънищата на слепеца", за хубавите отзиви и милите думи към мен. Надявам се втората ми книга също така да ви развълнува. Посветена е на отношенията между майка и дете. Разказите са измислени, като заглавния е биографичен. Със сигурност всички разкази вероятно ще предизвикат у вас силни чувства и емоции. Третата книга ще е посветена на приятелството и ще излезе за рожденият ми ден. Биография. Божидар е израснал и работил в град Пазарджик. През последните години живее в едно кътче от рая, село Пищигово. През 2001 година губи зрението си. Въпреки трудностите завършва бакалавър, специална педагогика, логопед и 2 магистратури, ресурсен учител и превантивна педагогика в ПУ Паисий Хилендарски с медал за отличие. Има 9 медала от различни спортове, като през лятото на 2024 година печели златен медал от Държавно първенство по шоудаун. Той е единственият незрящ българин, покорил планината Немрут. Поканата е от страна на генералния консул на Република Турция Хюсеин Ергани и Сенар Бахар. Има многобройни изяви със своите вокални изпълнения по национални и регионални радиа. До момента е автор на 2 книги. За връзка с автора, певец 845 @abv.bg и всички социални мрежи.